Здравейте, приятели! Сега сме с нашия пациент Митко, който преди 2 дни оперирахме поради счупване на пети полостен прешен. Дълго време имах изтръпвания на левия крак, на десния крак, болката се местеше периодично. имаше ли? И кръста, и изтръпване на крайниците. Но най-много кръстата Най-много кръста, да. От колко време имаш тази болка? 5-6 месеца. 5-6 месеца. Да. Пробва ли да пиеш хапчета, инжекции? Много хапчета. За момента временен ефект. После пак се появяваше болка. Болката си идваше пак и така. Ти откъде идваш за операцията? Отдалеко, Словения. Направиха операцията. Да, ефектът е 100% положителен. Някакви оплаквания имаш ли след това? От интервенция, нали? Някаква лека болка се чувства, но главно, че в кръста, където беше мощната болка, изчезна. Искаш да дадеш някакъв съвет на други хора, които имат същия проблем? Лекуват ги консервативно, не помагат хапчетата. Задължително неврохирургична помощ. Тоест няма нещо страшно от опойката, няма нещо страшно от операцията. Нормално си протече целият процес при мене. Доволен си от това, което направихме. Абсолютно.